Здравейте, аз съм Василена, начален учител и UGC създател. Ако попадате за първ път на мое видео, може да се абонирате за канала ми. Днес ще отваряме PR пратки от малки и средни бизнеси и в коментар ще очаквам да ми кажете кое най-много ви е харесало. Започваме от тук. Ще отворим от Natural Soap House, като аз ще ви оставям и самите странички да ги виждате отстрани до мен. Това, доколкото си спомням, са биосапуни, направени изцяло от натурални съставки. Натурален сапун с мандаринови корички. О, изглежда супер сладко. Вижте какво ще имаме. Следващия е натурален сапун с истински мед. О, колко сладко! Прилича на пчелна пита. Има отгоре пчелички. И сега ще видим и последния. Еха, натурален сапун с кафе. Много яко. Следващото нещо, което отваряме е печатница за специални моменти. Тук за това бих викала. Любов, една история, две сърца. Това сме аз и мъжа ми. Леле, мега яко. С наши снимки вътре има такива мили послания. Благодаря ти за всичко, което правиш за мен. Благодаря за любовта и подкрепата, която ми даваш. Много яко. Обичам те. Това е един изключително мил подарък, ако искате да зарадвате своята половинка или някой друг. Много ми харесва. Следващата кутия. Това е албум за първата годинка от растежа на новороденото, създаден с много внимание към всеки малък, но безценен момент. Вътре има 6 листа, 12 страници, по една за всеки месец, място за снимка и специални вложки за записки и спомени от различните периоди. Албумът може да бъде изработен и в по-голям размер, както и с повече листа, за да събере още повече любими моменти и снимки. Предлагаме също богата гама от рамки, визитки за новородени, подходящи за подарък или скъп спомен. Всички продукти може да разгледате на нашия сайт www.hm-ivona.com. Това е от Handmade Ivona, крафтона. Сега да видим албума. Еха, ето го отвътре. Чудесно. Много е красив. За първия месец. О, вижте, дори има различни картинки за всеки от месеците. Изключително добра изработка, като се има на предвид, че е ръчна изработка. Изглежда много красиво, оригинално и доста луксозно, между другото. Да видим какво имаме в следващата кутия. Тя също е от Ивона, крафтона. Здравей, казвам се Ивона и преди 3 години стартирах моя малък бизнес за ръчна изработка крафтона. Всичко започна с бебешки рамки, визитки с 3D елементи от картон за новородени, албуми и месечни карти. Още от самото начало целта ми беше да създам различни отличаващи се изработки и вярвам, че успях. Съвсем наскоро обнових продуктовата си гама с персонални 3D изображения по снимка, както и с 3D елементи, свързани с хобито или професията на човека, за когото са предназначени. Те се поставят в дълбока рамка и се изработват от различни ефектни картони с много внимание към детайла. Именно за това реших да създам специална изработка за теб, като малък жест и вдъхновение. Надявам се да ти донесе усмивка и да усетиш любовта, вложена във всеки детайл. С обич, Ивона Крафтона. Много красиво. Еха! Оха, това е много яко. За човека, който превръща малкия жест в голяма опора. Еха, това съм аз. Много яко. Тук има микрофонче, палец нагоре и камера и телефон. Много яко. Между другото, от известно време си мисля как точно вкъщи да организирам пространството, така че да си имам едно малко местенце, което да ми е UGC офиса, ако мога така да го нарека. Просто да си знам, че това е моето място, на което ще седна да пиша сценарии, скриптове и какво ли още не, което ми е необходимо за тази ми работа като Digital Content Creator. И всъщност това нещо ще е едно от нещата, което ще сложа на бюрото си. И ще сложа в това мое кътче, просто да ми напомня, че има едни такива малки бизнеси, които наистина дават сърце и душа за своето развитие и успяват да зарадват истински един човек. Така че това е нещо, което много ми харесва и със сигурност просто отвътре ще ми
бъде като мотивация да продължавам да правя това, което правя с любов в момента. Много е красиво. Благодаря ти много. Тук имаме пратка от Crazy Gifts. Имаме дървена табелка за новородено. Пише Hello World. My name is date of birth, time of birth, weight, length. Това е един много готин спомен, когато си имаш бебче, да можеш да запазиш най-хубавото от момента, в който се е появила твоята съкровище. И имаме и It's a boy! Това, между другото, за декорация на стая на новородено, ако имате бебенце, да си вземете такъв тип дървени табелки. Или пък, ако ваш близък очаква бебенце, просто да му го подарите. Много е готино. Аз лично много бих се радвала моите приятелки да ми подарят такова нещо, когато съм бъдеща мама. Така че, мили мои, да знаете нещо е такова, ще очаквам от вас. Сега ще отворим тази красива кутия в моя любим цвят черно. Преди, между другото, се шегувах, че черното е отражение на душата ми, но никой от близките ми не го смята това. Уау! Вижте това! Моята буква В от камъни. И сега интересен факт. Ние вкъщи нямаме чаши за вино, защото никой вкъщи не пие. То вкъщи кой друг, освен аз и мъжа ми всъщност де, но пък той не пие алкохол никакъв, много рядко бира, а пък аз си пия винце и го пия в една чаша за шампанско или във водна чаша. Така че от тук насетне си имам моя специална чаша, в която ще си пия винцето. И, нали, трябва да ухая хубаво, когато ходя на училище и учениците ми като ме глъшнат просто да кажат: госпожо, много хубаво миришеш. Да си имам пълнителче за парфюм. Отново много блестящо. Сигурна съм, че и децата много ще го харесат, както аз. И сега Perfect Gift, ако видите какво са ми изпратили. Това съм аз! Като една готина снежанка на дядо Коледа. Оле, много яко! Нека коледната магия влезе във вашия дом. Весела Коледа! Прави ли ви впечатление? Държа си винцето, имам подарък огърлица, имам бисквитки да си хапвам и свещ. Обожавам ароматни свещи. Ако не сте гледали предното ми видео, може да го изгледате и да видите какви прекрасни красоти си имам в моя дом, а една дори в момента гори зад мен, не знам дали се вижда на видеото. Много готино! Ако си търсите готин подарък или нещо, с което да зарадвате себе си, Perfect Gift. И сега се питате сигурно какво има в този огромен кашон. Той ми е изпратен от сръчкоделница. Как може толкова хубави неща? Вижте това сладко меченце в рокличка. И всичко това е ръчно плетено. Ръчна изработка е. Може да си представите колко внимание към детайла има. Тук имаме очички, носленцето, рокличката. Това е просто изключително сръчност, наистина името подсказва. Затова ти трябва много сръчност и креативност. Ако си търсите готин подарък, било то за гадже, детенце или за когото и да било, определено може да го зарадвате с една такава ръчно плетена играчка. Сега ще ви покажа и другите. Имаме кукла. Прашчо. Платенце. Жълто плате по дъжда. И си пее ей така па. Много яко. Вижте колко са готини. Ако знаете само колко са мекички на допир. Да. Това много би зарадвало моите ученици. Може да го покажа, като се върнем на 5 януари. И вижте цветовете колко са хубави. И на другите играчки също колко добре са подбрани. Гостиничко! Много е сладичка. И зайче байче. Нали знаете, че аз имам зайче, обаче моето зайче е черно зайче, черна нинджа Тити се казва. Пак казвам, не е Тити Папазов, Тити Стойново е. Та зайчетата са ми много милички, вижте какви готини ушички има. И пащето!
Наистина са такива опашките на зайчетата и ни топчета мекитки. Много красиви играчки. И за тях да кажа, ако искате, може да си ги поръчате онлайн. Ще ви оставя страничката, ако вече не съм я оставила дори. И също има физически магазин, който може да посетите. Това беше от част 2. Очаквайте и част 3. Надявам се нещата да са ви харесали. Може да разгледате страничките. Ако имате нещо на ум, може да направите подарък на някой свой близък. Или просто да зарадвате себе си. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до скоро!